Здравейте, аз съм Елица. С екипа на Code Fashion по традиция винаги сме на най-модните събития. Тази вечер в Клуб Карусел модната агенция Ivet Fashion ще представи уникалния си календар за 2018. Да влизаме! Естествено, главният хост на партитата на Ivet Fashion е Ivet Григорова. Позволявам си да говоря на ти, защото се познаваме отдавна. И много сме си говорили за моделството, за моделинга в България. Кажи ми за 2017-та, кои бяха най-големите успехи на твоите модели и на къде искате да развивате този бранш, защото няма какво да се лъжим, вашата агенция задава правилата. Много благодаря за оценката. 2017 наистина беше доста успешна за нас и аз едва ли мога да изброявам точно какви са успехите ни, но факт е, че нашите модели работят на всички континенти по света. Горда съм, че наистина моите модели са на кориците на едни от най-големите списания. Имаме две корици на Vogue вече, Нора Шопова, Ел, Harper's Bazaar, Амика. Дефилетата, които са на седмиците на модата, също бележиме добро присъствие. Големи кампании, като Пандора, например, която снима и тази и миналата година Ваня Билева. А между другото, аз очаквам Ваня Билева да кацне 10:30 и да дойде директно на партито. Така че с огромно нетърпение и нея ще я изчакаме. И всичко, за което можеш да се сетиш, тази година наистина имаме нови партньорства, още клиенти, нови модели, нови звезди. Много съм доволна. Сега вие ще видите момичетата в календара тази година. Не са както обикновено наложените, работещите момичета. Тази година сме заложили на свежите, новите лица, на които те първо им предстои да извървят този път. Her head against my chest, the color in her eyes, the softness of her skin. No words need be spoke, and that's what drew me in. She had all of me. Ники Позилов също е дошъл на коледното парти на Ivet Fashion. Лесно ли се работи с моделките от Ivet? Разбира се, това е най-професионалната агенция, с която с удоволствие работя всеки път. Кристо, специален гост на коледното парти на Ivet Fashion. Кристо, харесваш ли българските модели? Да, не само българските модели, българските жени, и това е извадка на най-красивите от тях. Работиш ли често за твои клипове с модели на Ivet Fashion? Имам няколко клипа с модели на Ivet Fashion, да. Един от тях е Paradise и Boomerang. Календар е наистина много хубав, още не съм го видял и затова ми се струва хубав. Човекът, който е отговорен за моя стайлинг и разбира се за това цялата ни телевизия да изглежда шармантно, е Антони Лангунтин, по-известен като Антон Узунов. Тони, и тази вечер сме коледни, красиви. Партито на Ivet Fashion мина чудесно. Успя ли да разгледаш календара? Не успях да го разгледам. Видях го по време на презентацията на прекрасните модели, които наистина са много хубави. Личи си, че Ivet Fashion са една от доминиращите агенции, които предоставят модели не само за нашия подиум, а предимно и за чуждестранния. Моите поздравления към Ivet, която успява да покаже българската красота и в световен мащаб. Това, което мога да кажа, че днеска тенденцията беше каква? Естествени, такива каквито сме. Постарах се да пресъздам в тебе бунтарското и това, което е твоята същност. Да бъдеш една непринудена Елица, каквато си, една прекрасна репортерка за нашия хубав канал, който вече официално може да гледате и по сателита. Вярвайте или не, в България има много добри модели и мъже. С Любо Петков се срещаме на коледното парти на Ivet Fashion. Каква беше годината за теб в работен план? Кои бяха най-добрите кампании, в които участва? Първо, здравей, ран се те видя. Тази година беше сравнително успешна за мене. Като последно снимах един клип с Преслава на новия хит.
две списания в последния месец и общо взето съм доволен от годината. Анита Ушакова на коледното парти на Ивет Фешън. Коя беше най-успешната ти фотосесия през 2017-та? Август месец бях в Париж и снимал с Теди Грузданов. Това беше уникална фотосесия. Тази година дрес-кода на коледното парти на Ивет Фешън е No Filters. От модната агенция ни призовават да бъдем естествени. Говоря си с Михаела, може би едно от най-разпознаваемите лица на Ивет Фешън и според мен една от най-естествените български моделки. Каква беше 2017-та за теб и кой беше любимия проект, в който се включи? 2017-та беше страхотна. В личен план, в професионален си дарох малко почивка. Не казвам, че не съм работила, имах страхотни проекти. Снимах доста реклами за чужбина, но засредоточих по-скоро върху учене и малко спрях да пътувам. Но мисля през 2018 да поправя този пропуск. Напълно естествено на коледното парти на Ивет Фешън е пълно с много красиви жени. Здравейте, момичета! Вие имате многобройни фотосесии, но каква беше 2017-та за вас? Кой беше най-успешният ти проект? Не знам, не мога да се сетя за най-успешния проект. Просто всички проекти са различни и вълнуващи. Със сигурност 2017-та за мен беше доста ползотворна, като модел и чисто в личен план. Така че мога да кажа, че ще изпратя с доста позитивна енергия. Какво по-хубаво от това е, Катерина, за теб? Коя е любимата ти фотосесия от 2017-та? Любима сесия? Не мисля, че мога да кажа една конкретно, за да не ми се сърдят много хора. Но много сесии тук в България, снимани са ми много така любими, винаги с невероятен екип и така. Общото винаги, когато снимам в България, е много забавно и много весело. 2017-та беше много силна за теб и в личен и в професионален план. Не знам как ще надскочиш себе си през 2018-та. Как оценяваш годината, когато тегли чертата? Да ти кажа, наистина 2017 беше много добра и мисля да не се стремя да надскачам себе си, а просто да продължавам да работя, пък то ще се случват някакви неща. Извън актьорската кариера вече те виждам отново и по кориците на списанията за щастие, защото искам да ти кажа, че по едно време бях решила, че вече няма да се изявяваш и като модел. Коя е сферата, в която се чувстваш най-удобно? Разбира се, в актьорската ми е най-удобно. Затова и така удобно съм се настанила от известно време в нея. Но пък моделството винаги е било предизвикателство за мен, защото винаги може да ме изненада с нещо, винаги могат да ме направят някаква по-различна и трябва да изразявам себе си без думи, което ми се струва малко по-специално и затова понякога, когато има нещо интересно. Факта, че освен заради готиното парти, което е традиция всяка година, всички хора идват и за да си вземат календар и да си го качат на стената. Кажи ми през 2018-та на къде ще работите, за да може наистина професията модел да се утвърди в България и вече наистина да има все повече момичета, които да искат да работят, защото това е работа. Да, това е работа и това е една сложна професия. Никак не е толкова лековата и просто бляскава, нали, както си я представят повечето хора. Ще работиме наистина по утвърждаване на имиджа на моделите. Аз имам такъв замисъл от известно време насам. Наистина искам моделите да бъдат модел за подражание на младите момичета, защото те заслужават. А днес дрес-кода наистина беше No Filters, твоето зорко око и твоята гилотина. Как оценява облеклото тази вечер на присъстващите? Ами, бих искал да кажа, че съм приятно очарован, защото те са така доста стилни. Видях няколко покушения на токото ми, които не бих искал да коментирам, но голяма част от присъстващите са с брилянтни туалети. Поздравявам и Ивета, която се появи в бяло, декорирано с кристали Сваровски, предполагам. Надали са диаманти, но изглеждаше тя много добре. Също така моделите, които бяха на сцената, изглеждаха доста добре, облечени точно типично моделски, защото знаем, че и моделите имат едно типично излъчване, което е доста изчистено. Аз го наричам сухо, по моя начин сухо. В смисъл, изглеждаха точно No Filters. Така че приветствам всички красиви дами да си спрат всичките програми на телефончето и да спрат да използват програмки, които да ги правят красиви, а да се покажат такива, каквито са. Много ми станаха рътата в това интервю.
Напротив, чудесен си. Аз този път нетипично за мен изцяло се съгласявам с твоето мнение. Момичета, рано или късно се виждаме на живо и всичко става ясно. Лошо е, когато сутрин си изтрият грима. Дали е лошо, дали е добре, нека да се осмелят да покажат това, което са, без никакви филтри. А на всички, които не са спазили дрес-кода, изобщо не им се сърдя, защото така имаме повече материал за фейс-контрол. Точно така. През 2018 вече начертал ли си творческите планове, скиците с новите тоалети, готови ли са? Ами да, бяха така запланирал едни неща за края на тази година, но така бях възпрепятстван, така че ще ги оставих за началото на следващата. Надявам се да почнат много успешно. Надявам се да се дипломирам като докторант, защото следвам и докторантура и ми е последна година. И така очаквам само хубави неща от 2018-та, така че надявам се да се случат. Щом си ги пожела пред камерата на Code Fashion, със сигурност ще се сбъднат. Аз ти пожелавам хубаво парти тази вечер. Благодаря, хубаво парти. Сега, какво ти предстои през 2018-та? Имаш ли вече определени проекти? Какво си пожелаваш? Пожелавам си да замина в Шанхай и това само. Да уча, да работя там и да се наслаждавам на живота, което пожелавам и на вас. На едно такова коледно събиране няма как да не ви призова да си пожелаем нещо за Коледа и за новата година. Нека си пожелаем много красота. Код фешена на 2018 година да бъде здравето, добрите мисли, позитивизма и хубавите рокли, каквито вие носите. Ами да, тя е Антони Лангунтин. Разбира се, много жалко, че са нямали вашия номер, но надявам се до година да намерят. За следващия репортаж ще се постараем. Много ви благодаря, хубави празници и до скоро. Препоръчвам патешко жълто. Благодаря ви. Ами искам да пожелая на всички да бъдат преди всичко здрави, след това стилни. Защото когато си здрав, тогава имаш всичко. Но стила е нещо, което чух една много хубава реплика, която е чух я от госпожа Мария Бонева. Когато познаваш протокола, можеш да си позволиш да изглеждаш всякак. Нека повече хора да познават протокола, за да може да изглеждат както поискат. Това е предимството, когато имаш увереност в себе си. Искам да пожелая и на нашата хубава телевизия много здраве на целия ни екип. Благодаря, че съм с тези хора толкова време. И те първо ще бъдем и най-вече ще покажем какво е Code Fashion TV. Супер си, както винаги, по протокол да кажем, обичаме Code Fashion TV! Модата е непредвидима, така че очаквайте изключително нови, изключително красиви, изключително идейни, нови проекти от моделите на Yvette Fashion. Ти? Аз нищо не мога да си пожелая на себе си, по-скоро на агенцията, да продължава се така да вярват в моделите си, да работят за нас и ние да им отвръщаме със също, да има взаимственост и така, продължаваме с много готини проекти за следващата година. Много сте готини и позитивни, бъдете такива и през 2018-та. И накрая да ми кажеш, защо тази година избрахте Dress Code No Filters? Какво е посланието да бъдем по-естествени? А, ето виж колко правилно си го разгадала, личи си, че си мой кадър. Точно така, то е свързано и с идеята за самия календар, защото календара е Beauty Natural, Natural Beauty, т.е. Идеята е да съпоставим съвършенството на природата и красотата на моделите. И точно естествената красота на моделите. И точно оттам тръгна целият замисъл и на дрес-кода да бъде такъв No Filter, т.е. бъдете естествени, защото така сте най-красиви и изглеждате най-добре. Обзалагам се, че тази вечер всички хора на партито ще качат снимки без филтър и ще спазят дрес-кода. Пожелавам една натурално красива 2018-та и да се видим до година с още по-хубав календар. Много ти благодаря, много успехи и красота и на теб пожелавам. Валерия.
дело на прекрасния Васил Гербов.